И да, Терария. Петленс. Трябва да спра музиката, което много ме дразни. И отдавна не бях качвал клип Терария. Джойстика се бъгва, вижте го. Голдфиш! О, аз мога да я взема. Така да взема голдфиш. Абе, тук е джойстик. Абе. Човек няма да прави. Ама аз искам окото. Имам сърца. Какво покажа? Не си. Така, върнах се. Имам тотема. И направо да го сканвам. Сега 100% ще го убия. Само ако не ми бъгва. Добре, и вече това може да успавам и... Айде. Оле, майко. Айде, ела. Ела ми така. Да убия смотано АФ-ката. Май трябва да се взема айронски полшен. Къде отиди, бе? Не го виждам. Къде отиди това око, бе? What? Какво? О май гад, бе, таман да го спална и... Добре, и сега се връщам. И да, ето мен. Мисля, че вече е нощ. Само да ви кажа плана. Имам едно Rainbow Skies. Което ще намерим. Не трябва да бъркам с тия гранати. Гранати, като стане втора фаза и... Ай! Омага. Ще пия малко сок. Нещо наби. Добре. Ай. Ох, майко. Не, само няма ми бъгва. Само не искам да ми бъгва. Аре, бе! Добре, бе, сега трябваше да дойде някакъв си зомби ескимо. Аз кой да бия, него или боса? Втора фаза ще използвам нещата, които ще ми помогнат малко от малко. Значи при АФ-като важно е да се движите и да скачате горе-долу. Ето. Той в първата си фаза не е много бърз. Предвидимо е на къде ще отиде. Добре. Сега доста добре вървим според мен. О, таман в един стар. На мен. Ама тия бъгове с джойстика ще не са хубави и желателни.
Айде, сърчица, искам сърчица. Сърцата при битките с боса са много важни. И добре, че той пуска някакви очи, дето ми дават сърца. Аз ги убивам на един удар. Мисля, че вече трябва. Ето. Гранати. Аре, бе! Гранати на никъде. Ги хвърлям. Троуинг нефо, даже мога да си ги взимам. Супер. Супер, защото е във втора фаза. Тига, бе! Тъпия джойстик, няма умирал заради него. Ей, мога да убия боса, окото, беше... Но... Не може да ме убия. Добре. Ама тъпия джойстик. Само не искам да ме бъгва. Yes. О, хайде лайтсбейн. Да си направим един лайтсбейн. Дай. О, демонайтор. Колко? Към колко? 13? 13? Толкова малко. Нещо. Сега, правя си един лайтсбейн. И най-накрая, бе. И го махам то смутен бумеранг. Супер! Убихме боса око. О! Колко ме Golden State играят. Добре, ами това е края на епизода и чао!